Книгата Индия в прозореца на моята кухня. Разказът Борбичка. 30 август 2000 година. От дните беше понеделник. Исках да започна седмицата позитивно. От всичките мисли, които ми идват на ума като смет, правя букети от бели рози. Хвърлям ги и ги изпращам колкото може надалеко и си мисля, че те ще се върнат към мен като букети на любов. През това време, започвайки от себе си и близката ми среда, към всички се настройвам положително. Очите ми се спряха върху прозореца на кухнята. Гълъбите отново бяха дошли, а пък онази карга на отсрещния покрив гледаше направо в очите ми и чакаше. Намокрих парчета хляб и малко бисквити, отворих мъничко прозореца и всичко сложих върху мрамора. Обичам да ги гледам как се тълпят към храната. Особено ме забавляват полепналите по човките им хлебните парчета и очудените им погледи с разрошените пера. Хубав момент, си казах. Те се храняха. Аз съм спокойна и всичко е наред. За седмицата е хубаво начало. После видях, че едно малко гълъбче се хвърли към прозореца. Не можа да кацне. Отново се опита, но тълпата не му позволяваше да кацне. Отначало помислих, че е много малко и още не може да лети и говори. Внимателно започнах да го гледам. При всеки опит падаше от мрамора и с голямо усилие отлиташе, правеше една обиколка и отново се връщаше. След като се разредиха другите птици, останах учудена пред това, което виждах. На това гълъбче му липсваха и двата крака, сякаш че стои върху две мънички клечици. Очите ни се срещнаха, имаше червени, живи, пламенеещи очи, сякаш че ми казва: "Не ме съжалявай." През миналите няколко секунди през главата ми минаха хиляди мисли. Дали да го хвана и да го гледам вкъщи, си казах. Свободата в очите на гълъба моментално изтри тези мисли от главата ми. Дали да прогоня другите и да давам храна само на него, си казах. И в този момент в очите на гълъбчето почувствах борбата му и от устните ми се произнесе: "Нека се казваш Борбичка." Борбичка сякаш че разбра това, което казах и одобри с главата си. Няколко пъти си поклати главичката, почука с човката си по мрамора и започна да кълве остатъците от трошиците. На другата сутрин, след като се събудих, направо отидох в кухнята. Намокрих хлебните парчета и започнах да чакам. Като всеки път, съставният екип се втълпи на прозореца, но имаше едно различие. Сред тях имаше и един много голям и силен гълъб. Отваряше се крилата, избутваше другите надолу, но най-много ядосваше Борбичката. А пък Борбичка с голяма трайност, то падайки, то ставайки, влизаше сред тях и се бореше да си намери място и да се храни. За мен този случай започна да става още повече привлекателен. Вчера Борбичка влезе в тази група, а днес и този голям и силен гълъб. Започнах да се ядосвам. Взех в ръката си една пръчка и през отворения прозорец избутах голямата птица от мрамора. Но след като излети, направи една обиколка и отново се върна. Отваряше и отваряше крилата си, кълвеше другите гълъби, избутваше ги надолу и сякаш че искаше да каже: "Всичко това принадлежи на мен и всичката храна е моя." Перцата на Борбичката изглеждаха оскубени. Две връбчета тайно вземаха трошиците хляб и избягаха. По времето на кавгата всичките парчета хляб се разпиляха надолу от мрамора и птиците излетяха на отсрещния покрив. "Няма ви вече хляб и нещо друго, кавгаджии," казах и излязах от кухнята. През нощта си мислих за Борбичка и големия гълъб. Постоянно ми идваха в ума хора, даже реалности, които ги
подпреквах като тези птици. В ранния час на следващата сутрин отидох на прозореца. Приготвих хлебните парчета и ги сложих върху мрамора. Най-напред дойде големия гълъб и като луд се хвърли върху храната. Яде повече, отколкото може да му вземе стомаха. Яде. Не позволяваше на другите птици да кацнат върху мрамора. Удреше ги с крилата си и кълвеше всички, които идват пред него. Гледах го с любопитство. Разпръста надолу всичкия хляб. Другите гълъби се спуснаха в градината, за да съберат падналите парчета. Борбичка седеше на отсрещния покрив и гледаше към нас. Внезапно очите ми се срещнаха с очите на големия гълъб. От човката му увисваха хлебните късове, гръдта му се издигаше и се снижаваше бързо и от устата ми безволно излезе думата: егоист, ти си просто егоист. Нито ти се нахрани, нито пък на другите им позволи да се нахранят. Отдръпни се от тука, отлитай си, не те искам на моя прозорец. През това време Борбичка отново се върна, каца на прозореца върху корема си. Егоистът нямаше сили да удре малкото гълъбче и без това беше пренаситен и уморен и излетя надолу. Като погледнах след него, видях го как върви по асфалта с клатенето на кокошка. Борбичка, отвадена насам, летеше ту към отсрещния покрив, ту към нашия прозорец и научи много неща. Вече знаеше как да стои, как да се достъпне до храната, знае как да остане сред егоистите с увредените си краченца. И на мене ми научи много неща. И Борбичка, и егоист. От много близко под носа ми разказваха двете истини на живота. Борбичка показа всичко, което може да се прави с увредените си крака, с двете си крила и с едната си човка. На тази земя, която повече е пълна с реалността на егоизма, реалността на борбата ще продължи да живее, без да се предава. И двете реалности се нуждаят една от друга. Ако го нямаше егоист, Борбичка нямаше да може да се научи как да стои след кацането и нямаше да може да се намира храна. Може би егоист с нанасящите удари и с несправедливото си отношение към борбичките, които са пред него, ще се научи, че това е грешно, а правилното е споделянето, че истинската любов не чака нищо в замяна, че земята с хората и животните, с почвата, въздуха и водата принадлежи на всички. Тази сутрин Борбичка не дойде и след обед не дойде, но егоист е тука. Имам си горчиво спокойствие. Вече зная, че малкото гълъбче ще живее при всички условия, но винаги имаме нужда от егоиста, защото той е важен пример за нас, за да не останат недостатъчни нещата, които трябва да научим. Той винаги трябва да бъде пред нашите очи. Погледнах небето. От очите ми се стичаха сълзи. Благодаря ти, Борбичка, за това, че с мъничкото си тяло се държиш за живота, за това, че сподели с мене своя опит, за момента, в който ни се срещнаха очите, за борбата ти. Обърнах се с гръб към прозореца. Егоист, Борбичка и другите останаха зад мен. Спомних си, че съм човек. Мислех за егоистите и борбите около мен. Усмихнах се и от сърце реших, че мястото ми е в редиците на Борбичка, писателка Севги Ерсой.